Окей, Раул Асенсио, един от по-новите играчи в първия състав на Реал Мадрид през тази кампания и може би един от техните единствени, може би един от единствените им добри играчи през този сезон, освен може би Куртуа и Ембапе. Съвсем наскоро беше разкрито, че той и още около 3-4 бивши футболисти от Академията на Реал, тия знаете по-малките, са участвали в заснемането уж и в разпространяването на клип, в който имаме две момичета, които са били на времето на 16 и на 18 години. Едното от тях е било underage, смисъл майнер, знаете, транестръка Кортни с проблега и майнер. Но да, те са заснели това видео и след това са го разпространили и сега има доста голяма възможност те да бъдат съдени. И следователно, ако тази присъда бъде всъщност присъдена, тогава може Асенсио спокойно се сбогува със своята кариера в футбола, защото сме имали подобни случаи преди. Не чак толкова тежки, колкото този. Добре да имаше някои тежки, но все пак, примерно този на Рубиньо, който ако не сложи в момента в затвора, това е друга тема. Не мога да повярвам, първа не мога да повярвам, че той е участвал в подобно нещо. Това може да ти прекрати кариерата на секунда и ти все пак го правиш. Май е вярен факт, че мислим повече с нашите, знаете, отколкото с нашите мозъци ето тук. И да, със сигурност ми стана тъпо, когато научих това, но в крайна сметка вината си е негова и ако това доведе до края на неговата кариера, предполагам, не бих се чувствал чак толкова зле, защото нека не забравяме. Едно от момичетата е било на 16 години на времето, той е бил непълнолетно все още, така че как може да направиш подобно нещо, особено да го причиниш на толкова младо момиче? Не казвам, че това 18-годишното не е преживяло огромен стрес. От това, което прочетох те в момента и двете страдат от посттравматичен стрес, което е напълно разбираемо. И не знам какво ще правят с него в момента, какво ще правят и останалите пишлемета, които са участвали в този булшит, но ако това доведе до края на неговата кариера, която те първа започваше да просперира, by the way, тогава не бих се чувствал зле за него, честно казано. Смятам, че добър играч със сигурност го показа през този сезон, но ако това е края за него, тогава fair game, fair enough. Да се мисля преди това, брато.